Не, Петя. Момченце. Заснели ме? Да, бе. Да не си посмял втори път. Ще изплашиш на хората децата. Ще изплашиш на хората децата. Обавци. Мамини обавци. Хайде, може така? Да ми снима само мене. Не те снимаме. Тюфек. Снимай ме. Снимам ги тия жаби. Снимам мене си. Снимам баба Кети. Кате, а палмата на какво прилича, бабо? Нази палма на какво прилича? Ананас. Може така нещо? Кати, може да повика с делфин. Кати да вземе и тати как плува като делфин. Тя се пречка от тук. И кати, тати, да снеме къпче, Кати. Снимаме спокойно, бе. Къпче, да снемай. То това е камера, снимки не прави. И сега да хъпи тати полета ми. Да хъпи. Тати! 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 Къде стига гадже? Тръгвам се тогава. Къде? Ти какво? Кажи ли, Кате? Кога ще си отива в София? И сега се написвам на тази това. Кате, какво искаш сега? Иска внимание, трябва да е център на внимание. Сега, заради Кате, сега ще... Катята да прави стол къпче. Ще направи това. Сега ще снимам как плачеш. Тати! Аз съм много такова, много трудно. Кате, ма не пръскай към камерата, бе. Тати, може ли сега да направим един начин? Айде, че има напече слънцето. И полета да стигаш до мене, да хапаш ми полета и тръгвате с мене. А Кати, за това време ще заснема кипчето. Чакай да се... Тати, чакай да се подготвя. Кати, пусни да снимаш кипчето. Почвай. Куче, куче. И чак до там, нали? Ай, че има напече и на мен ми се иска да се топна, па вече се преобяко. И сега аз тръгвам сама. А той се скрива. А той през това време се скрива под водата, когато той се скрива под Да. водата, когато аз... Да, Ти точно така. Ти ето там някъде там. Аз ще стана тук и ще покажа на мамата тук. Тази може да те знам. Така добре ли? Да, тук и сега ти се влукаш, а аз тръгвам натам. Кате да- Да снеме кипчето. Абе, и аз си гледай работата. Аз тука... Тати ще ди във водата. Кате изчезни. Вълните, тати. Ето, господарката разпорежда. Тате, изчезни. Каза си, снимай. Аз това време тръгвам. И ти тати сега пак излеза и аз
отивам при него и той запитава и ме изплашва. Така искаш ли? Айде. Айде, скита. Аз когато ти не кажа до него, ти трябва просто много това да видиш. И сега за какво пищиш? Ами, защото така беше намера. Трябва аз да изпищя, когато стати ми стресна. Така е много забавно. Къде отиде бабка ти? Баба ти? Майко. А? Ето ги цветята, където спиеше. Може ли пак да тръгнеш като дълфини и да ми захапиш поята, тати? Да снимаме още. Так. Ударни се към леле си. Еко, айде. Я? Кой се обажда там? Тя е блок. Айде. Айде. Цялата парка, трябва да тръгнем за Плевен, за София. Тати, добре.